И Сталин, и Троцки са вярвали, че държавата ще изчезне. Идеологията на Шваб е ренесанс на троцкистския марксизъм. Държавата изчезва, парите също трябва да изчезнат. Истинската битка е, че пол не трябва да има. Вчера е вчера, утре е утре, а днес живее между вчера и утре и ни не пука за нищо. Дълбоката държава представлява отрицание на ролята на обикновената държава. Хората, които много упорито се ровят в тайните на тази прослойка, са склонни да изчезват. Четирите конника на Апокалипсиса отново ще тръгнат по небето, този път във формата на Б-52 и на Ту-160М. Поред Караганов, ядреното оръжие трябва поне веднъж да бъде използвано. Глобализацията започна да се превръща в локализация. Това е царство на безумието. България има нужда от национално-демократична буржуазна революция. Хоризонтът на историята се е доближил. Здравейте, зрители на канал Рационална съпротива. Днес ще говорим с Валентин Вацев и ще говорим за това как се променя днешната действителност, каква е новата оптика, как се преориентира света и защо миналото е много актуално, както и той пише в неговата книга «Актуалността на миналото». Тя е сбор от много негови представения, есета, също има интервюта, но мога да я препоръчам на зрителите също. Както и да кажа, че се надявам следващ път с господин Вацев да говорим и в студио, за което доста от вас вече така, направиха някаква подкрепа. Ще сложа съм долу. Съгласен да говорим от студио. Нека да ви кажа тогава първо здравейте, защото се съгласихте в студиото преди да ви поздравя, да отидем, така че следващия път. И да поговорим за тази нова преориентация на света. Какво според вас е нещото, което се изпуска най-вече от медийния пейзаж, от политическия пейзаж? Нещото, което като че ли не се взима под внимание в тази преориентация на всички пластове, и геополитически, и чисто политически. Кое е това, което не се забелязва най-вече? Аз мисля, че съвременното историческо съзнание е устроено така, че е склонно да изпуска същината на времето. Но това е нормално. Ние сме в началото на, или може би в средата на късния капитализъм, както го наричаше Джеймисън, и нашето историческо съзнание е много силно повлияно от така наречения късен капитализъм. Някои преди време са го наричали империализъм, но тая дума вече не е много актуална. Късен капитализъм, late capitalism. Разбира, готовността на хората да осъзнават историята, да я чуват, е силно намаляла. Характерно за постмодерното съзнание, а постмодерното съзнание, това е културата на късния капитализъм, според Джеймисън, е липсата на дълбочина във всяко разбиране. Работи се на повърхността. Разбира се, това не дава възможност на съвременника да чува и да слуша шепота на историята, която е вечно жива, вечно актуална и вечно насъщна. А кое е това, което късния капитализъм прави по-различно от по-ранния капитализъм? И дали дори може да се говори все още за капитализъм, някакъв посткапитализъм, говорят някои хора за неофеодален строй, дигитален? Вижте, това е вече въпрос на научни търсения. Според мен късният капитализъм естествено преминава през нещо, което можем да си го представиме като апокалипсис, след който започва едно много странно връщане назад към епохата на европейския феодализъм. И съответно към епохите на другите феодализми, тъй като съществува не само европейски феодализъм, а съществува и феодализъм на Близкия изток, на Африка. Феодализма си е епоха в историята на човечеството. Така че моя работна хипотеза, която в момента не съм готов да започна да доказвам, но тя работи при мен добре. Връщането към електронния феодализъм е добро обяснение
на тези странни процеси, които започват да се случват в късния капитализъм. За мен цялата постмодерност, а това е културата на късния капитализъм, Джеймисън е прав. За мен цялата постмодерност е получаване на послания от една отминала епоха. Според мен от миналите епохи имат някаква странна връзка с настоящата епоха, в която живееме. И аз съм напълно на противоположните позиции на модерния позитивизъм, който също поостаря много, той съвсем не е модерен вече. Позитивизма, според който миналото си е минало и то отива или в килера на историята, или направо на бунището на историята, че това, което е било, е било, но вече не е актуално. Аз мисля точно обратното, че миналото е актуално, че историята е насъщна и тя непрекъснато ни шепне, но някои от нас, боя се мнозинството от нас, престават да обръщат внимание на шепота на историята. А това чуване обвързано ли е с това, че някои хора виждат по есхатологичен принцип? Вие споменахте късен капитализъм, апокалипсис и Да, така да, нататък. да, точно Тоест, така. идеята за есхатологизма, тя се заражда само в хората, които могат да чуят шепота на историята, или се Разбира се. заражда като цяло в цялото колективно съзнание? Вие го формулирахте много добре. Може би някога, а може би не, усещането за ескатологичността на времето, на нашето усещане за история, може би ще победи. Но за да бъде актуално това разбиране за ескатология, то няма нужда да побеждава в масов план. Просто последните две десетилетия са период, в който историята непрекъснато по някакъв странен начин разкрива своята ескатологична адресация. Ето ви един пример, който може би ще внесе малко конкретика в тези неясни неща, за които сега си говорим. В началото на 20-те години, на 20 век, не на нашия, а на 20 век, т.е. преди около 100 години, болшевиките, които са на власт в Русия, забележете, не в 17-18, а в началото на 20-те години, решават да се съберат на конгрес и да конституират новата държава на победилите работници и селяни. Първият въпрос е защо толкова са бавили конституирането на съветската държава? Говоря за конституирането на Съветския съюз. Отговорът е прост. Тъй като господстващото съзнание на управляващата тогава прослойка, болшевики, е разглеждало Русия в началото като революционен плацдарм, а не като държава. Това са хора, които не са имали нужда от идея за държавност, за да правят това, което те са смятали, че е дошло времето да се направи. Но след провала на мечтите на ръководството на болшевишката партия, че истинската революция ще дойде от Запад, Ленин е очаквал до последно революция в Германия. И там са правени такива опити, но те са се провалили. Станало е ясно в ръководството на болшевиките, че революция да, сигурно ще има, но не сега и може би не в периода, докато сме живи. Така че ние трябва да помислим за сегашното устройство на нашия живот. Русия вече да се разбира не като революционен плацдарм с разградени граници, а като държава. Другите имат държави, значи и ние ще направим държава. Те успешно са решили тази задача, но имало един изключително тежък и много важен и много интересен спор между, да кажем, привържениците на правоверното тълкуване на Карл Маркс в Русия. Това са Троцки, който се е чувствал реален наследник на учението на Карл Маркс, и Сталин, вече нарастващата групировка от негови сподвижници и съмишленици, които са се различили по един много важен въпрос, който тогава е минал някакси
минало е естествено в хода на дебатите. А в наше време в Русия непрекъснато повдига тази проблематика, за която сега ви говоря. Тя се е свеждала ето до това. Съветският съюз е съюз на единици, на национални и националностни, етнически днеска можем да кажем единици и народи, които се обединяват с цел да градят социализъм. И тук е съществената подробност, която разделя един път завинаги хората на Троцки и хората на Сталин. Някой би казал, че Троцки е бил по-близо до Ленин, но Ленин вече не е бил активен в този период. Той умира 24-та година в много тежко състояние. Той умира от едно много сериозно заболяване. Сифилис на нервната система, а някаква ултрабърза атеросклероза на съдовете на главния мозък. Такива неща са срещани и друг път. Ленин към края на живота си е бил зеленчук. Той не е можел активно да участва в никакви политически дебати. Той е бил в болнични условия, така че вече е започнало наддаването, кой ще продължи делото на Ленин в партията. И така, хората на Троцки са настоявали съюза на тези конституиращи национални общности да бъде вплоть до отделение. Т.е. те да са свободни, включително да имат правото да се отделят. Сталин е бил на обратната позиция. Съюз, многостранен, дълбок, но без правото за отделяне от състава на Съветския съюз. Днес вече можем да дадем тълкование в смисъла, който нас ни интересува, на тази интересна и недобре разбрана колизия в началото на Съветския съюз. И Сталин, и Троцки са вярвали, че държавата ще изчезне. Но за Троцки изчезването на държавата е било нещо, което е от самата страна на историческия хоризонт. Тоест, той е вярвал, че държавата предстои да изчезне в нашето практическо историческо време. Преди хоризонта, който, както се знае, винаги се отдалечава, когато се движим към него. Сталин също е бил съгласен, че държавата все някога ще изчезне. Но за Сталин изчезването на държавата е било в зоната на есхатологическия историзъм. Тоест, може би не случайно, той е дошъл в политиката от християнски, от православно училище, от църковно училище. Сталин за малко да завърши църковна семинария. Не се ли получава тук един парадокс, защото днешните елити, обвързани с дълбоката държава и всички, които така много насериозно ги взимат, например, като Клаус Шваб, нали, веднъж да. си говорихме с вас, че Урсула да. Го взима много насериозно. Дали самия той се взима толкова насериозно е друг да. въпрос. Тези глобални троцкисти, както ги наричате, те всъщност докарват есхатологията днес. Тоест имаме... Не, тук проблема е малко по-сложен. Значи в съзнанието, на което Маркс произвежда и очертава като светоглед, в историческото съзнание на Маркс има две съставки, които самия Маркс няма за задача да ги разграничава много твърдо и много експлицитно. От една страна, за Маркс историята е това, което ние знаем. Развитие на световната история, разгръщане на капитализма в световни мащаби, глобализиране на капитализма, от която идея той се отказва малко по-късно, когато стига до анализа на така наречения азиатски начин на производство. Оказва се, че според самия Маркс капитализма не е длъжен да бъде глобално явление. Към края на живота си той признава, че е описвал познатия за него капитализъм в Великобритания, която е била най-развитата капиталистическа страна по негово време, времето на Маркс. Но втората съставка на Марксовото историческо съзнание, и не само при него, разбира се, при много други хора и преди това, е есхатологична.
Вземете, например, Комунистическия манифест. Това е книга, която обърква, вдъхновява и вдесява много хора до днес. Просто при четенето на Комунистическия манифест не се разбира, че най-малко половината от нещата, които Маркс и Енгелс обещават, предстоят да станат в есхатологическо време, а не в реално историческо днешно време. Тоест много от нещата, които Маркс описва, всъщност са есхатология. Откъде е есхатологията? Откъде е месианството, усещането за месианско време? Откъде идва при Маркс? Той самия не е религиозен, той самия е свободомислещ, той е дете на еврейско семейство, което се е покръстило, родителите му са приели протестантството. Самия Маркс е дълбоко нерелигиозен, а антирелигиозен, но това не пречи основни базови религиозни мотиви, които той наследява и от юдаизма, характерен за неговото семейство, и от християнството, в което той влиза, християнството от протестантски тип. При него идват мотиви и културни съдържания и наслоения, които са типично ескатологични. Интересни хора днес пишат, и в България има вече написана една такава книга по подобни теми от един интересен университетски преподавател за месианството в марксизма, за отношението между месианство и марксизъм. Фактически, с единия крак Маркс е бил в ескатологията. Много от нещата, които той е бил сигурен, абсолютно сигурен, че ще се случат, според него неосъзнато предстои да се случат след края на тази история, която ние виждаме. А тук и някъде се появява и този разпад на държавата, която предстои да изчезне. Точно така. Точно така. И много други неща. Изчезването на парите, спирането на сексуалното потисничество на мъжа спрямо жената. Това са мотиви, които сега ги виждам в феминистките движения. Те водят началото си от недобре осъзнатото от самия Маркс есхатологическо съдържание на неговото мислене. Тоест, есхатологията принадлежи не само на днешния марксизъм, това е дълга тема, която можем да прескочим. Есхатологията има своето невидимо присъствие в целия сегашен историзъм, който много хора, повечето хора не разбират като присъствие на есхатологията. Изчезването на труда, фундаментална мисъл на младия Маркс. Очевидно е, че при него тя е есхатологична. Просто и вече по-късно и самия комунистически манифест е до голяма степен, най-малко на половината, есхатологичен манифест. И вземете това наше непрекъснато съзнание, че живееме някакси в края на историята. Живееме в ситуация, когато времето е на път да свърши. Ситуацията, когато времето е свършено. Просто нещата имат време, но общото време на нещата и на хората, разбира се, наближава точката, в която то ще се изчерпи, т.е. хоризонта става по-близък. Ние се доближаваме до някакъв хоризонт, който е трудно да се осъзнае дори. Е, това е скритата, но изключително мощна есхатология на днешното историческо съзнание. А някои хора живеят без есхатология. Живеят със съзнанието, че вчера е вчера, утре е утре, а днес живее между вчера и утре и не ни пука за нищо. Това е разбирането на повелята на щастливия либерален свят. Повелята е да се живее от днес за днес, не е ли? Вие сте абсолютно прав. Либералното на философски език, позитивистското разбиране, че животът е обитаване на едно непрекъснато настояще, което е осъдено да се оптимизира, т.е. да става още по-добро от днешното настояще. Т.е. либералната вяра, че днешните смартфони имат 64 гигабайта диск, а утрешните ще имат 128 гигабайта.
Тоест разбирането, това е наивното либерално виждане за прогреса, който според тях означава само неминуемо увеличаване на благата, които ние ще потребяваме. Същото нещо се наблюдаваше в програмата на Българската комунистическа партия, програмата с която БКП си отиде от историята. Там беше записано, че ние строим комунизъм като общество, в което като пълноводна река текат всички материални и духовни ценности. Добре, тук тази аналогия не е ли ценна от гледна точка на това, че много западни анализатори започват да обсъждат, например, самата зелена сделка като един вид глобален марксизъм, може би от О, да, наречената разбира според се. вас троцкистка страна. Тоест тук има този либерал позитивизъм не започва ли да се да прилича на опит за глобален марксизъм? Вижте, връща се не самия марксизъм, който си е там в 19 век и в началото на 20 век, връща се един особен прочит на марксизъм. Връща се троцкистския прочит. Връща се разбирането, че просто зелени сделки или щастливо битие под лозунга нямам нищо и затова съм щастлив. Връщането към мечтите на ранните феминистки, че изчезва микровластовото господство на мъжа над жената, това е връщане назад към есхатологическите корени на стария марксизъм. Тоест, да, наистина, идеологията на Шваб е ренесанс на троцкистския марксизъм. Самия Маркс не е точно ангажиран с тези неща. Той често пъти е вярвал, но често пъти се е разграничавал от този прочит. Тук само ще засегна една друга деликатна история. Защо Карл Маркс непрекъснато се е разграничавал от своите последователи? Един път му се е струвало, че те са прекалено позитивистки и четат историята, както се чете афиш на стената, без есхатологичен подтекст, а друг път ги подозира, че те просто есхатологизират неговата представа. Маркс стои някакси самотно сред своите последователи. Но това, разбира се, не е нашата тема днес. Той, например, няколко пъти е казвал, че ако това е вашия марксизъм, аз не съм марксист. Днес се връща един специфичен прочит и това е прочита на Троцки. Според когото държавата изчезва, парите също трябва да изчезнат. Вие помните теорията за електронните пари. Да, и за универсалния базов доход, разбира се. Точно така, универсалният базов доход отговаря директно на някои ранни есхатологични представи на Маркс и Енгелс за свободния човек, който няма нужда да се грижи за всекидневното си препитание. Но всъщност така са живели пролетариите в Древния Рим. Държавата се е чувствала длъжна да им праща всяка сутрин огромни каруци, натоварени с хлябове, тъй като римският пролетариат, римските пролета не са произвеждали нищо. Те са участвали от държавна гледна точка само в изключително важните събития на триумфа на поредния владетел, който трябва да бъде посрещнат триумфално, и там са работили пролетариите. Те са създавали тълпите, които са означавали триумфа. Тоест, ние живеем в епохата на някакъв троцкиско-марксистски ренесанс на прочита на Маркс през очите на Троцки. Който, разбира се, следва да е утопичен, но ни вкарва в антиутопичен жанър. И въпросът е защо става така? Просто причината, според мен, вие сте прав. Според мен обяснението е, че капитализмът вече е в своята късна фаза, това, което в философията да го наричаме постмодерност, това, което в политиката някои наричат империализъм, а трети, без да теоретизират, твърдят, че капитализма е близко до някаква загадъчна точка омега, след която ние не можем да погледнем. Стават дълбинни процеси вътре в капитализма. Например, съвременният капитализъм, така наречения късен капитализъм,
не разполага с механиката на класическия капитализъм за самопредставяне. Механизмите на репрезентация, които са същностни за всяка политика, тъй като политиката е длъжна да репрезентира, тези механизми ги няма в късния капитализъм. Там няма Darstellung, няма представяне и няма представителни функции. Второ, изключително трудно е да се огледа днешния късен капитализъм, както го нарича Джеймисън, от гледна точка на задачите на едно картографиране на късния капитализъм. Той не се подава на картографиране. Това е защото той се саморазроява. Неговата основа е в това той да бъде възможно най-много неща, като че ли. Най-много полове, най-много стоки, най-много различни неща. Как може той да се обхване сам в такъв случай? Да, разбира се, това е разумна, това е разумна ваша идея. Общо взето, късният капитализъм е абсолютно господство на абстрактното тъждество. Абсолютно господство на парите, тъй като парите са зоната на абстрактното тъждество. Една 20-левка може да е равна и на това, и на другото, и на третото. Просто парите са, имат всеобщи функции на разменна сила. Затова, например, битката по въпросите на пола не се изчерпва с идеята, че трябва да са повече от два половете. Всъщност, истинската битка е, че пол не трябва да има. И това е връщане към едни стари идеи на Платон, според когото първите хора не са имали полове, а са били мъже и жени едновременно. Те са били андрогини. В пир. Да, в пир, да. След това, в резултат на някакво нещастие, тези двуполови човеци са разделени на мъже и жени и от тогава действа силата, която ги карат взаимно да се търсят и да се привличат, като Платон прави един много успешен компромис с тогавашната среда, културна среда, като казва, че понякога половинките не се намират по метода на мъж-жена, а по метода на мъж-мъж или жена-жена. Важното е в тази история, че късният капитализъм преодолява половите различия и стига до развитието на идеята за безполовост на човека, който точно защото е същностно безполов, той може да се накичи с всякакви полови атрибути. Може да бъде гей, може да бъде стрейт, може да бъде риер, може да бъде куир и всичко друго от този род. Затова джендър изследванията стъпват на много извратени трактовки на неоплатонизма. Но ако Да, така е, не, заговорим... това идва до нас по пътя на гностицизма. Гностицизма е жив и Платон много силно се е влиял от гностицизма. Това се вижда добре, като се изучава Питагор, който е също силно повлиян от гностицизма. Много неща днес живеят като спомени на от 2-3 хилядолетия, само че ние нямаме усет за историческото излъчване на идеите, на почените и на предметите около нас. Ние живееме в безвремието на днешния ден. Трябва да чуваш шепота на историята, за да видиш в днешната битка срещу половете ранна иронична, аз съм сигурен, че това е иронична идея на Платон, значи трябва да живееш в историята. Много е удобно да не се живее в историята. Удобно е да се живее от сега до след малко. А утре прогресът ще ми осигури нов смартфон с два пъти повече гигабайти памет. Това е да си оставиш в ръцете на държавата бавачка или на бащата или просто да... На абсолютно властта. безсилен в пълен комфорт. Хората да живеят като едни инфантилни деца. Това десубективизира хората и ги освобождава от бремето да бъдат в съзнание. Тъй като съзнанието е... Това е другата дума за дазайна, за усещането на бремето на тук, на личното битие, което те кара да търсиш паралели и отпратки и много назад, и много напред, а напред в историята се мяркат идеите на апокалипсиса,
идеите на есхатологията или на месианизма, както пишат някои. Тоест, за мен това е промяната на оптиката. Това е връщането на есхатологичните съображения в историята, която уж беше освободена от всяка есхатология, за да бъде свободна, световна, неутрална, празна и равна. Разбирането, днешното либерално разбиране за времето, че то е празно и ние го запълваме със своите капризи и приумици, и че е хомогенно, изотропно време. Време, което и отпред-назад, и отзад-напред дава същите измерения. Да, тук има един като че ли парадокс, за който се замислям сега, когато говорим, и това е, че позитивизма, той трябва да стъпи на идеята, че всички тези неща трябва да имат реални проявления. А всъщност казахте, че сме влезли в епохата, в която има господство на абстрактното тъждество, т.е. Да. на парите. И тук, значи, самия позитивизъм катастрофира в абстракция в крайна сметка и може би заради това се ражда всички тези чувства за края на историята и есхатологизма. Позитивизма е вече стара идеология. Позитивизма беше модерен в началото на 20 век и във втората половина на 19 век. Днес не просто не е модерно да си позитивист, ако работиш в сферата на идеите, а просто е прието хората да се разграничават методологично и говоря за изследователи, философи, социолози, историци. Прието е да се разграничаваш от позитивистските илюзии. Значи позитивизма е щастливото съзнание на индустриалния капитализъм, когато всички неща са ясни, важното е да има парни машини и електричество. Днес светът не е такъв. Днес световният, глобалният капитализъм самия произвежда идеите за своето превръщане в състояние омега. Просто настъпват есхатологични корекции в историческото съзнание на мислещите хора. А това не е ли нашата надежда? Просто това състояние омега, след него, ако се детронира абстрактното тъждество на парите, което господства, в един момент не е ли може би единственият начин да се преодолее есхатологизма, ако това цялото нещо се срине? И може би това да е нашата надежда, защото иначе какво може да? Иначе става все по-антиутопично, все повече ще ни се затварят свободите, все повече ще О, да. ставаме... О, да, разбира се. Вижте, надеждата за свобода, очакването на свободата съществува неотстранима, в нея съществува неотстранима есхатологична среда. Победата на свободата е нещо есхатологично. Помните ли как завършва Апокалипсиса на Йоан Патмоски? След всичко друго, което трябва да претече, седемте печата, 4-те конника на Апокалипсис и всички други ужаси, които тайновидеца е видял и е записал, завършва с и едва тогава те ще видят ново небе и нова земя. Вярата, че свободата ще дойде, това е вярата в новото небе и в новата земя. Тоест, самото очакване, самата битка за свободата има есхатологично измерение и никой не може да го премахне. Работата е там, че с влизането в актуален оборот на есхатологията, през есхатологията, през есхатологичното измерение на днешното историческо съзнание, идват всякакви други трудно приемливи неща. Есхатологично присъствие на днешната култура има и гностицизма. Гностицизма на лявата ръка и на дясната ръка. За есхатология говори и Клаус Шваб, който описва щастливо състояние, когато хората нямат нищо, но са щастливи, защото живеят с базовия си доход. И А в крайна сметка, трябва ли да се приеме той на сериозно, както го приема Урсула фон дер Лайен? Не, човек, който сериозно се е интересувал от тези неща, просто не може да приеме на сериозно идеологематиката на Клаус Шваб. Вижте, това, което Клаус Шваб предлага на идейния пазар, това е идеология за бедни и неподготвени. На времето имаше една книга «Астрономия за народа». Точно това е есхатология за народа. Клаус Шваб не е теоретик. Той е говореща глава. Други хора са разработили
така наречения есхатологичен социализъм. Клаус Шваб е просто високопоставен чиновник, функционер и организатор, който е получил правото да огласи лайт варианта, ефтиния вариант на тази особена ескатология. Той не е дори и противник. Клаус Шваб е просто организатор на Световния Давоски форум. Нищо повече не е. Той не е идеолог. Той е глашатай, не е идеолог. Той огласява. Но тогава остава въпроса доколко се възприемат сериозно тези, които му дават ролята на говореща глава. А виж, това е много сериозно. Тук става дума за реалните сили, не просто на дълбоките държави, които всъщност са антидържавни, защото дълбоката държава представлява отрицание на ролята на обикновената държава. А за мен това е господството на финансовия капитал в своите две половинки, които никак не са в мирно състояние. Едната половинка на финансовия капитал, това са новите пари. Това са парите, които са получили от развитието на европейския и американския капитализъм. Но има още един по-долен слой, който е много интересен и много съществен. Това са старите пари. Това са парите на различни аристократични общности, които сега са активни, но за тях е прието да не се виждат. Тоест, какво Наскоро. значи? Хора, които са събирали около римския клуб ли, или хора, които са Не, били... още отпреди това. Значи, вижте, преди няколко години група студенти по социология настоятелно помолиха кметството в Генуа да ги пусне да направят социологически изследвания в архивите на държавата град Генуа. Генуа, както знаете, е исторически феномен. Пуснали ги в сградата, която е посветена само на архива на Генуа, те направили изследвания на групите и семействата на данъкоплатците. Оказало се, че 85% от днешните големи данъкоплатци съвпадат с 85% на данъкоплатците от 13 век в Генуа. Тоест, има социални структури, които контролират шеметни богатства, но те държат да не се отличават, да не се открояват в масата. Или пък това, което четох вчера. Снахата на британския крал, на която непрекъснато забравям името, но дали не беше Кейт, това няма значение. Не тази Маркъл, а... Не Маркъл, Да. не е снахата на запасния цар, а снахата на престола на Чарлз III, Ага, да. която е майка на престолонаследника внук и така нататък. Това не е толкова важно. Имало спор в кралското, в династическото семейство, къде да се прати внука на краля, в кое частно училище. Разбира се, то трябва да бъде частно. И майката на внука на краля, т.е. снахата на краля, казала нещо много, много красноречиво и странно на пръв поглед. Да, това училище, където предлагате да отиде престолонаследника, е прекалено видимо богато. Просто богатството не трябва да се вижда. Трябва да бъде дискретно. Те трябва да са огромни, но богатството не трябва да крещи. Именно за това се говори, че тези хора дори не се знаят, а ако Не някой знаят, да. журналист, например, започне да достига наистина до това, кои са те, той внезапно изчезва. Хората, които много упорито се ровят в тайните на тази прослойка, са склонни да изчезват. Понякога изчезват просто публицистично. Никак не е трудно да изчезнеш от публицистиката. Да заживееш частен живот, който да не те ангажира с обществени проблеми. А някои от тях могат да изчезнат и физически. Просто има тайни, които добре се пазят. Ето, това са загадките на късния капитализъм, които ние осъзнаваме като проблеми на нашето историческо съзнание. Има есхатологичен слой, има есхатологичен етаж в нашето съзнание. Най-щастливите либерали и позитивисти от нас живеят спокойно и не обръщат внимание на това. Но днешното съзнание на късния капитализъм е заредено с есхатология. И мрачна, и весела, и ужасна, и плашеща, и загадъчна.
И това сигурно е свързано и с тази глобална промяна на архитектурната сигурност, за която сме говорили с вас. Дали тя е контролирана от тези, от да речем 13 век, най-условно казано, абстрактни, които плащат 85% данъци? Не знам. Значи аз подозирам, че никой не знае отговора на вашия въпрос. Можем да мислиме за напред, но вижте, това е пак проблема за глобалната сигурност от гледна точка на есхатологическите слоеве на нашето всекидневно съзнание. Хората се боят от ядрена експлозия, хората се боят от ядрена война, хората се боят от едни смътни, трудно подаващи се на формулировка очаквания, че ангелите, четирите конника на Апокалипсиса, отново ще тръгнат по небето, този път във формата на B-52 и на Ту-160М. Това са истинските ангели на Апокалипсиса. Те са заредени с ядрено оръжие. Глобалното очакване за глобална катастрофа и непрекъснатата насоченост към това да не се допусне тази катастрофа е константа на нашето време. Тя също има дълбинни ескатологически измерения. Има един много интересен руски методолог и философ, Сергей Караганов, който, например, уверено защитава тезата, че трябва да се използва поне веднъж ядрено оръжие, за да се запази страха от ядреното оръжие. Тъй като иначе се смята, че никой никога няма да използва ядрено оръжие. Според Караганов, ядреното оръжие трябва поне веднъж да бъде използвано, за да се възстанови страхът от него. И да не се Тоест, използва масово, предполагам, че това е идеята. Да, именно за да не се използва масово, само веднъж, за да могат всички да си спомнят, както се предполага, че е била реакцията след разрушаването на Хирошима и Нагазаки. Много десетилетия хората просто не са желаели да мислят за военна употреба на ядрена енергия. Да, приказките, очакванията за голям военен конфликт имат просто неотстранима и неизбежна есхатологическа, месианистка страна и смисъл. Очакванията за утрешния ден до голяма степен се влияят от нашите днешни есхатологични представи. А какви са те, къде са формирани и откъде са дошли, всеки път е различно. Някои само са чували, други са чели. Някои четат Апокалипсиса, стремейки се да дешифрират скритите тайните. Други го четат като литература, трети като богословска литература. Това вече е различие. Работата е там на това, на което държа, че новата историческа оптика непременно трябва да осъзнава и наистина все по-ясно осъзнава своите есхатологически и месиански измерения. Тоест историята и тук се оказва, и в този случай се оказва не празно време, като килер, където ние изхвърляме отминалите неща, а историята е като жива, насъщна, непосредствена сила. Ако историята в днешно време, като такава жива сила, се измества повече на изток, макар и това да не се вижда, т.е. като център, защото вече света спира да има един център за тази така вече многопредъвкана многополярност, за която става дума, Да. защо се получава това спрямо миналото? Откъде се поражда тази актуалност, че светът се измества на изток? Причината на всичко това е края на ония процес, който беше така мощно рекламиран и пропагандиран, края на процеса на глобализацията. Или ако искате, това е естествената точка, до която глобализацията стигна. Ние знаем от Платон, че всяко нещо, докарано до своята пределност, се превръща в своята противоположност. Глобализацията започна да се превръща в локализация. Центровете се умножиха и това е в пълно съгласие с ранните диалектични представи, или ако искате, не само ранните, но и зрелите диалектически представи на европейската класическа философия. Тоест там има развитие, което добре се обяснява с принципите на високата диалектика, да кажем, на Хегел. Значи при Хегел обаче има също абстрактни тъждества,
които в наше време се разпадат на конкретни тъждества. Ето за какво става дума. Според Хегел, историята е действителна, а действителността е исторична. Но историята и действителността при него са в абстрактно тъждество. Сега вече това абстрактно тъждество не работи. Заслуга за това има късния капитализъм, който довежда всички формули до завършик. Всички класически формули ги довежда до техния нек плюс ултра. И виждаме как, ако историята е единна, както аз предпочитам да мисля, тогава се появяват няколко паралелни действителности, като монадите на Лайбниц. И преминаването от един свят в друг свят в рамките на единната история е преход от монада към монада. Както знаете, монадата няма прозорци и не винаги има, не може да има връзка между съседни монади. Това е точно логиката на вътрешното капсулиране на новите локализирани общности. Но ако искате, и може да се каже същото по обратен път, с обратната логика. Ако действителността е единна, започват да се множат историите, като пътечки в парка, като алеи в парка, които се пресичат, разминават, вървят паралелно, някои се губят, някои обединяват няколко пътечки. Тоест, ако действителността е единна, това също може да се приеме, тогава тя е пълна с истории, но няколкото истории, т.е. историите в множествено число, грубо противоречат на Марксовата абсолютистка увереност, че има една единствена история, която е глобална и тя се реализира от индустриалния капитал. Индустриалният капитал вече е в 19-ти и началото на 20-ти век, сега на власт е финансовия капитал, който не разрешава единна действителност или единна история. А тези всичките пътечки в парка ли са всъщност историческите пътеки, които изместват света в посока на новата оптика към изток? Именно това е новата оптика. Ние изведнъж се осъзнаваме, като че ли не сме сами. Като че ли... Помните ли изумлението и страха на Робинзон Крузо, който, разхождайки се по брега на своя остров, вижда човешки отпечатък там? Запада се още не може да свикне с това, че не е сам в историята, че има друга история. Ако искате, това е историята на бъдещия хегемон в онази част на света, Китай. Но има и други истории. Оказва се, че руската история също е достатъчно зряла, без да е повторение на англосаксонската или изобщо западната история. Една действителност и много паралелни и пресичащи се истории. Или ако искате, както ви е по-удобно, то е същото. Една история, но тогава множество паралелни действителности, в които ние можем да преминаваме от една в друга, при условие, че приемаме вътрешните закони на тези монади. Китайската културна и политическа история е доказателство, че Китай е монада. Той е един самодостатъчен, затворен свят, който сега се отваря. Такава е и руската история. И те, сериозните руски изследователи и историософи, изобщо са се съгласили в крайна сметка, че Русия не е нито изток, нито запад и че либерал-позитивистските напъни да се вестернизира Русия са обречени на неуспех. И това води всъщност до осъзнаване на голяма част от хората на това изместване. Но ние това, което виждаме, да споменем просто за пример, нашето правителство, като че ли никой не разбира това нещо. От Европа не го разбират, много хора от Америка не го разбират, но ние сме най-нагледен пример. Да, Никаква представа за това обръщане. Нашето правителство е качествено ново на фона на всички досегашни повече или по-малко успешни или неуспешни правителства. Вижте, това българското правителство е добър пример за много неща, но аз бих казал просто, че това е първият опит от 19 век до сега България да се управлява не в интерес на България, в интерес на някакви глобални процеси, за които не се знае дали дори са започнали. Тоест, българското правителство е политическа абстракция, която вече все повече и повече хора не приемат на сериозно.
Аз дори виждам в това правителство есхатологичния момент на хаоса, тъй като и хаоса е участник в есхатологията. Хаоса като действителност, в която няма граници, няма смисъл, няма резон, няма рацио. Това е царството на хаоса. Днес на хаоса. Днес един казва нещо, другия утре казва точно обратното. Днеска подписваме договор с Украина, че предстои да сключиме съглашение за взаимна сигурност, а до вечера се отказваме от това, а на следващия ден твърдиме, че нищо такова не е имало. Това е царство на хаоса, което също е есхатология. А тази шизофрения запазва ли ни или прави и народа все по-хаотичен? С народа стават разни нехубави неща. Отиват си в историята поколенията, които са образовани и възпитавани в класицистки дух. Днес на сцената на новата българска история излизат хора, които се гордеят с това, че, например, цялата последна година от средния курс те не са посещавали. Или хора, които са завършили 12 висши образования. Представете си как в един живот човек може да завърши 12 висши образования. Тоест има 12 дипломи от висши учебни заведения, а висшите учебни заведения в България не са 5-6, колкото се полагат на България, а са 64 или 5. Това е царство на безумието. И според мен много българи са изморени от това безумие, а една немалка част други българи уверено участват в всеобщата лудница. Работата е там, че България също доближава някаква есхатологична черта. В България геополитическия хоризонт се доближава много. На България предстои да реши, т.е. не на България, а на българското, прости Господи, управление, предстои да реши България спрямо тази война, която се води в Украина. България тилова държава ли е, както сме сега, или предстои да стане фронтова държава, което означава нов конник на апокалипсиса. Тоест България е царството на безумието и хаоса. Важното е ние да успеем да запазим равновесие и ясен поглед към действителността. А това от някой контраелит ли ще дойде? Вие неведнъж сте споменавали, че се формира контраелит. Контраелита според мен вече е готов да бъде товарен с отговорности. Но държава, в която суверенитета е изцяло в чантата на един определен посланик, естествените ротации на елити и контраелити са забавени или дори спряни. Да, контраелита вече трябваше да бъде пуснат, за да има време около година, година и половина, да поеме отговорността за реалното отговорно управление на много сектори на държавния и политически и културния живот. Но този процес е изкуствено забавен. Това е изкуствено спряна бременност по метода на фармакологията. Контраелита сега може само да очаква и да презрява, тъй като контраелита, който не е дошъл на поста си достатъчно дълго, започва да се деморализира също. Но България е външно управлявана страна, тя е несуверенна страна, така че диалектиката на елитите и контраелитите е, как да кажа, силно забавен. Аз се надявам все пак, че има такъв процес, тъй като в България контраелита е достатъчно готов. Ако България беше наистина исторически зряла и суверенна страна, контраелита трябваше вече да е започнал да поема властни функции. А Но това няма да кой се. е това? Кой е този контраелит? Кого визирате? Първо, остатъците от интелигенцията. Второ, държавни служители, които не всички са корумпирани, много от тях желаят да управляват по методите на формалната рационалност на Макс Вебер, не да управляват по пътя на османската рационалност, където нищо няма да стане, ако не дадеш рушвет. Между другото, рушвет е арабска и турска дума, рашва, рушвет. Това са много от подрастващите. Аз виждам в моите студенти хора, които са готови да поемат управленски елитарни функции. Това са части от българското военно съсловие, което в много отношения е изхвърлено от историята и е деелитизирано. В България това са различни бизнесмени,
които искрено са повярвали, че в България е дошъл часа на националната буржуазия, а не бизнесмени, които живеят със свои хора в кметство. Тоест, България има нужда от национално-демократична буржуазна революция, а не толкова от военни безумия. Тоест, тези хора, които сега не могат да направят това, което смятат, че съдбата им желая, това е елита, който обаче не е допуснат. Сега е времето на Пепи Еврото и на Мартин Нотариус. Свърши му на него времето. Е, той сигурно има събратия. Той индивидуално е в по-добрия свят, но неговите събратия, съмишленици, хора, които му съдействаха, в момента са пак там, където бяха. Ние живеем в сенките на историята и аз нямам търпение да видя какво ще стане, когато всичко това стигне до своя край. За съжаление, големите промени в България, историята ни учи за това, винаги са настъпвали след не поради демократически процедури и не благодарение на пускане на бюлетини някъде, а в резултат на загубени войни. Което може да ни накара само да се надяваме, че дори това да се случи, дори да мине такъв вид от тилова към фронтова, което се надяваме да не стане, Аз се надявам да не стане, да. Означава, че може това да е в крайна сметка новият тласък. Новия... Просто разпада, както целият свят е тръгнал да се разпада по Да, шевовете, по хамбите. Светът преминава в ново историческо качество. Хоризонтът на историята се е доближил. Имаме усещането, есхатологичното усещане, че сме в края на времената. Това вероятно не е така, но всичко говори за много нови, много дълбоки, качествени, всестранни промени и в Европейския съюз, и в НАТО, и в страните, които са около нас, и в нас самите. Благодаря ви за всички тези неща. Все пак остава, че ние имаме да следим и да видим. И на мен ми е интересно какво ще се случи след този срив, в крайна сметка, или каквото и да е, след като есхатологията изпълни самата себе си, Точно за така. да мине отвъд това. Това е добре казано. Есхатологията е самоизпълняващо се пророчество, да. И остава да наблюдаваме. И да работим в полза на контраелита, ако той може да бъде все пак по някакъв На начин. контраелита трябва да се помага по всякакъв начин, да. Това е императив, обществен императив. Благодаря ви за този разговор. Благодаря и на Благодаря всички и аз. зрители, които гледаха. И се надявам така следващ разговор, като направим наистина, да можем да го направим вече в студио и да нямаме и технически неизправности. И... Добре, ще го направим в студио с послушна техника. Да. Добре ли? До нови срещи. До нови срещи.